Трябва с чупките в кръста всеки да внимава. Руси или черни, всички са неверни, с погледи горещи и скандални крещи. Кофти поведение, свежо настроение, нека всеки полудей. Хей, диджей! Купона продължава да запалим бара, всеки с задръжки да си ходи вкъщи. Този бесен ритъм телата ни сближава, кой каквото търси лесно получава. Първа, втора, трета емоция, лъскави тозари сега са на промоция. Последната задача в края на матча, нека